Областната структура на Българския червен кръст в Смолян има готовност и тази година да изпълни програмата за храни и основно материално подпомагане по Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. Половината от продуктите дори вече са в склада на БЧК. Чакаме останалите. Чакаме ги след подписване на договор от Агенция социално подпомагане. И имаме останалата част от логистичната връзка, т.е. вече имаме разговори отново с кметовете, с селските кметове, с нашите общински структури. До момента е ясен само списъка на хората, които ще получат помощи. Не са определени обаче вида и количеството храна, които ще съдържат индивидуалните пакети. В момента, в който кажат, ето това са продуктите, тези количества и хората, които са по списък, трябва да получат това и това, ние имаме подготовката и готовността за 10 дена всичко това да стартира. Тази година хранителни помощи в Смолянско трябва да получат около 8100 души.